гледай, Митко. Гледай, какви магистрали съм направил. Виждаш ли? Да. От тук до Промахон няма да ти направи вълничка кафето. Е, ти е кафето. Дигни си го, пий си го, не се притеснявай. Добре. По масло се едно, че карам. Гледай какъв кеп. Гледай какъв кеп. Малко така, пий ни водичка. Нема се задавиш. Караме си тука. Гледай го па това. Гледай това как изкочи, бе. Кой е това? Що ме засичаш, бе? Не видиш как се бек засилил? Ще слеза. Гледай как ме засичи. Бе, махни се от платното, бе. Махни се, бе. А! Поне ли Славио? Вярваш? Майко! Що ми се пречкаш? Що ми се пречкаш? Абе, защо, бе? Я го набери направо по телефона. Мръдни, мръдни, мръдни да карам напред. Зайди, бе. Ей, там ми е телефона долу, набери го. А, извинявай. Набери го направо, че да не му викам през стъклото да го... А, така. Ей го. Дай ми го на спика. Гледай го. Що ме засичаш, бе? Ма почваш да ме ядосваш. Добре, ай спри. Спри, се разбереме. Спри, се разбереме, ще слеза. Цела магистрала съм ти направил. Има лентия всички. Ще си караме заедно. Не да? Не, не. Ма той направо иска ме изблъска. Абе, ей. Абе, ей. Ей, айде, карай. Айде, карай. Карай сега. Какво правиш, бе? Гледай. Гледай го, дава, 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 дава. Зор, сал, би в десно. Дава ми зор, би в десно. Ей, ей, я да те изрежа аз теб, затвори. Да. Не, да, направо му затваряй, гледай сега, каже го изрежа. Айде, айде, остана ми духа. Много друса вече. Пръща. Май, Митко, знаеш какво, да се измъкваме от тук, че по-надолу Корнелия. То за това друса. Може да е аварирала с чавдарката, с електората, или пък Христо да превзема островчето на кръглото на Дели Ормана. Представи си го. Знаеш какво ти предлагам? Не. Сега ще ти кажа. Да. Докато не съм ти казал, естествено, как да знаеш. Е. Дай направо тук напряко да караме към трети лот. Добре, то ти караш, аз се возим. Е, да, ама искам ти одобрението. Тък да ще видим как върви трети лот на Струма, да, Марс. Да, отивам. Готов ли си? Да. Натискам. Да. Натиснах. Ей. Виж как ма залепи седалката, виж? Виж как ма залепи. Ле, такава жипка ти не си карал. Айде. Аз съм виждал. Ето, тука поне се надеям, че нема ни се пречкат. Малко друса, ма ще го направим. Нека сега. Щехме да правиме тука четвърти лот през луната. Ма там много дупки, бе. Още преди сме го изградили. Уф, я карай малко ти, че ми писна. Благодаря много. Дай ми телефона, съм обада на Корнелия. Заповядай на дивана. Корнелия, къде си, бе? А, ли в едно предаване тук. Айде.